Здравейте и добре дошли на епизод номер 2 на нашата поредица на Майнкрафт. FIFA 16, ще да кажа. Ха-ха, ама не казах. В смисъл казах го, ама се базиках. Така, какво ще правим в този епизод? Еми, аз това го снимам много след следващия епизод, обаче... Много след първи епизод, по-точно исках да кажа. Обаче... Не съм играл изобщо на този сейв. И на нито един сейв не съм играл. Защо? Ще попитате. Защото нямах възможност. Иначе сигурно ще я да играя. Бати MLG Parkour Skills. Чай се е така, поне е така. Ай, майка ти мръсна. Много сенситивити на мишката. Майка ти мръсна. Уоу! Искам да се кача е тука. Дали ще мога. Оу, можа го. Добре, аз съм имал доста скилс. Така, какво ще правим в този епизод? Какво ще правим? Ами не знам какво ще правим. Тук има кол. Някой ми каза, че тук има кол. Да, знам, видях. Обаче, искам да отида и там, защото е там май ще бъде първата ми къща. Е там, е там. И там виждам някакъв санд. Е там татка. И да, насочваме се на там. Ще си... то... Става вечер, първо ще преспиме. Ох, майка ти мръсна. И след това чаете да събера тия яйца от кокошките, защото такова. Защото ще ми трябват, като си почна някаква фермичка. Колкото на кокошките, че са one hit kill. Тук очевидно се спамват много от тях. Като имам предвид от тях, имам предвид кокошките, разбира се. Чаята да изкопая толкова. Така. Майка ти мръсна. Добре, за какво не можа да я убия толкова време? Някой може да ми обясни. Може би защото натисках прекалено бързо. Да. Сега чак цепнах. Че имаше някакви нови механики, обаче виждам крипъри и всякакви подобни говна. Трябва да си направя армор. Ще питам нещо. Как искате да правя сериите? Да виждате повече неща, които правя на камера, нали? Или повечето неща да ги правя оф камера, което значи, примерно, казвам ви, ще построя къщичка и спирам да се снимам. През това време аз правя къщичката. Или да я правя по време на снимки. Но може да е малко по такъв скучен епизод, защото ще бъде такова. Първо да направим тия пилита, представя ще спа. Да, убиме един скелетон, докато си събирах тук. Докато горе. Абе, да, убиме един скелетон. Общо взето няма много, много. Тая къщичка ще си оставя. Тук по-нататък ще направя. Смисъл, тук по-нататък ще си го оставя, защото това ми е първата къщичка, така символична, нали, сантиментална стойност, става от темподобни тъпни. Взимаме двете пилета обаче и ги изяждаме, защото сме гангстери и си имам ли вълна... Е, не. Добре, трябва да убия някаква овца и отиваме към новото място. Така. Обаче има някакви гадняри. Определено ще трябва да си сложа, да взема още и другите пилета. Абе, пиле. Добре, през това време ще оставим то айрон тук да се пече. Пък ние ще си отидем до е там оттатък. Защото искам тази къща да бъде нещо ново. И като ви кажа нещо ново е... Предвид. Нещо наистина ново. И стилно. И да, общо взето не знам какво говоря. Така, мога ли да бягам? Разбира се. Разбира се, че мога да бягам. Да видим така. Целта на тази поредица ще бъде, че тя няма да има цел. The fuck? Да, е така си говоря някакви тъпотики. О, да. О, да. Чай, че ще ми дойде тук някакъв копирайт. Се чуя какво правя. Да. Защо казвам о, да и повтарям о, да? Защото съм вече сигурен, че тук ще ми бъде къщата. Защото това местенце е просто уникално яко. И тук отпред всичко ще бъде с някакви нали, неща, тук някакви пещерички, което е добре.
После ще ги преквалифицираме. Сега искам обаче първо да ударя на око, на околността. Като се кача по това хълмче. И се кача и там горе, където виждам, че има крава. И тук има друг байом до мене, което е супер. Защото мене най-вероятно ще ми омръзне тук и ще трябва да строя и на друго място. Но за сега мисля, че тук ще им бъде интересно да направя... О, шит! Вече имам идеи за уникални просто неща, които ще правя на ето там. Ето тази планина, ето там, оттатък. Тази кокошка се самоуби, като ме видя. Добре, много кокошки има. Значи преди нямаше качели толкова много. И на мен не ми е направил впечатление. О, тази планина е доста яка. Тук виждам, добре. Да, определено ще се строи тук. Въпросът е, че искам да разгледам. Да видим какво има тук. Мисля, че доста в хубав як такъв уралът се спаунах. О, боже, тук ще бъде божествено. Просто имам толкова много идеи, които съм си записал, които ще правим. Не, няма да имам това пиле. Няма смисъл да го харча за толкова малко такова. Там виждам... там нататък виждам тиква. Ето, там. Не знам вие дали ще мога да видите, обаче аз я виждам. И има и бяла бреза. Мисля, че се каже, да, бреза. Добре. Дали това ще бъде някаква пещеричка за като за начало да... Да, новата ни пещеричка. Значи сега, що казвам новата ни, защото тук за сега ще отседнеме. Така... Ще съберем това коло. И ще си направим нещо като временна база, където ще сторваме всичко от тем подобни глупости. И трябва да си направим... Да, общо взето трябваше да си взема леглото, но първо ще го направим тук хубавко и тогава ще ходя да си взема леглото. Защо ще ходя тогава да си взема леглото? Не знам. Да. Да, чайте да събера тоя кол. И ето като дето е. И ще дойда. Така. Тук гордо свършихме. Направих тук един вход. Сложих един... То, че си беше там. Сложих обаче такова. Сега. Ще се върнем да... Определено ще трябва да ги... Убия тези кравички, защото има други кравички. Не е това проблема. От тук, да. Тук мога да се слеза отдолу. Така, мога да се слеза отдолу. Додолу, по-точно не отдолу. Но... къщичката ми е там. И има кравички, което е добре. Което го повтарям сигурно за 20 път, но няма значение. Трябва да си взема леглото, да взема този айрон, който се печеше и може да слезнем... Същото няма да остане време най-вероятно да слезнем под земята. Защото да, той ще няма да остане, но... ще го измислиме сега какво ще правиме. Защото... 39, значи добре. Трябва долу да си направим... Не, долу, горе няма значение. Трябва да си направим просто нещо като... ето това тук, където е. Само някъде да отглеждаме някакъв вид храна. Просто като за начало, защото е доста... оскъдна. Нали, тя пилита няма да стигна до края на света. Ще стигнат за още много малко. Някой ден се изгубя. Така, ще си взема това и легълцето. Благодаря ти, къщичка, в която спах 2-3 пъти. Но все пак я има, нали? Което е най-важното. Ще си събера тук шугъркейна. И семенцата ще си събера, що не. И се насочваме обратно към новия ми дом. Вече ще го наричаме дом. Да е само къща. Защото къщата не винаги е дом. Нещо такова. Имаше някаква така реклама. Нещо е такова. Така. Този епизод нищо не направихме за сега. Освен, че се установихме на едно място. Но не е нищо, кой знае какво. В този байом определено има доста крави. Което е добре. На този снапшот, дето съм аз, сега е друг.
Не е същия, той е 15W44A, а он е беше 43B, мисля, че не знам, не съм сигурен. Нещо е такова. О, не. Бягай. Искам някакви тиквички да си взема, да си засея. Да си имам. Добре. Мислех, че има нещо зад мене. То обаче няма. Така. Почва да става вечер. А, ние нищо не сме направили. Вари, сега намери къщата там нагоре. Тя чукала. Сега. Истинското предизвикателство. Започва сега. Катерен. О, мамичката ви. Скараха ми къла тия крави. Добре. Вече почвам да ми писва, защото има доста крави. Ще избия няколко. Чакай, бе. Чакай, къде бягаш, бе. Всички под ножа, бе. Ела тук, бе. Ела тук, бе. Ела тук. Май, когато съм отдолу, не мога да удрям, да не знам, нещо е такова. Да се разчистя малко пред къщата, че няма да мога да си позная къде ми е къщата. И затова ще сложа тук два торча. Така, тук колко е светлината? 7-8. Тук мога да се спамват май зомбита. Затова... Чакай. Не е хубаво да се слага леглото до стена. Чакай, бе! Ех, като почне така. Но ме дразни! Сега ще си направя една брадба. Оф, боже. Това брадва ще си направя като аз. Така, ще си направя една брадва. Какво ще си направя още? И един меч. Защо меч точно? И защо така? Сега ще легна вече. Ще преспа, ще събера малко дърво и ще... Трябва да приключвам епизода за жалост. Но... Нека. Така. Сега... Това дърво... Ще яде и умръците. Wow, getting wood. Hashtag achievements. Добре, няма повече. Така. Малко дърво да посъбера, че ресурсите ми намалят. Мисля, толкова местения глупости. Нига не е хубаво. Така, това пиле да се ухапна. Не мога влезна през ръдата. Сега. Ще направя така. Защото за момента всичко дето ще е тук ще ми трябва. Защо ще ми трябва? Първо да си направя един двоен чест, в който да оставя това. Това ще ми трябва. Това. Не, това ще ми трябва. Примерно, тези неща ще ми трябва. Това също. Да оставя... О, няма да изяде да направя една печица. Печка, в която ще поставя това да се прави. А ние ще слезнем додолу да направим... Да, тази врата няма да излезе да сложа. И няма в честа. Защото няма да трябва. Както и пилетата. Да си подредя малко инвентара. И то с меч ще го сложа, защото да сега няма да ми трябва. Някаква храна, нещо. Добре. Да хапнем малко, да се... Малко протеин трябва. Тези протеини трябва да ги има в нашата диета. Ляко... Това диета, като се сещайте.
какво искам да кажа. От тук ще оцели ли водата, ако скоча? Ще оцели ли? Разбира се, че ще... О-о-о-о! Вау, това изглежда много яко. О, тук определено ще има нещо. Просто не знам какво е, но ще се строи нещо. Значи задължително ще се строи тук нещо. Е, за това ви говоря. Оу! Кажи, че искаш да те килна. О, бебе. Кажи, че и тебе искаш да те килна. Нямаш проблем. Така, кончета има тук, което е хубаво. А ние... А, е тук много дълбоки. А, е това вече ме кефи. Значи, такива дълбоки искам да са езерцата. Не някакви скучни, малки, тем подобни, нали, дет не стават за нищо. Хубави кончета има тук. Ще бъде хубаво, ако мога да си приспособя някой. Или да го крадна малко. Така. Търсих вода, точно така. И да, нещо е такова ще бъде. Значи като за начало. Какво гледате, бе? А? А? Кво стана? Кво стана? Ти що бягаш? А? Но бяхте отворени нещо. Айде. Така, още малко семенца ми трябват. От тия не знам дали идват семена, ама... Аз ще ги строша пък. Още да идват. Така, си засеяме тук и... То шугаркина няма да расте там. Добре, е тук, примерно, малко шугаркейн. Знам, че не е нищо, но като за начало поне едно хлябче да мога да направим от всичките тия. Ще бъде добре. Тия кокошки са просто в изобилие, ще кажа само. Ще да не умрем с меча, че не е хубаво много. Добре. Май, когато удрям с мотиката, идват най-много. И което би изглеждало, нали, реално, по принцип. Мисъл, примерно, като копаете земята, се ще ви излезнат някакви там семенца. Това има тук? Тук има нещо. О, шит. Просто изчезвам на секундата. Така. Так, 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 так. Так, добре. Ето тук някъде. Мисля, че ще трябва да приключваме епизода. Просто защото... Аз не знам защо, обаче... мисля, че е най-добре тук, ако го приключиме. Знам, че първите два епизода са... Но винаги в началото е малко... Нали смисъл, самото стартиране е малко... Трудно. И тегаво, обаче един път почнем, ли? Просто искам да имам един хубав източник на храна, от който, нали, да мога да завися. И след това... това изглежда супер яко! Да, и тук ще се строи нещо, просто не знам. Толкова идеи имам. Пишете и вие някакви идеи, дайте, аз естествено винаги всичките ви идеи ще ги имам в предвид. Просто за тази планина не искам да ви казвам какво мисля, значи ще има влакче, което ще мина през всичките, нали, такова. О, не! Аз най-добре да слезна. Да взема то айрон поне, така или не, че се пребих като свиня. За да дойда до тук, поне да си го събера то айрон. Бейбе! Така, ще го съберем, бая, 6, 5-6 айрон има тук. 6. Казах, просто съм бок. Лава! Да, сега няма да се излагаме да падаме чак до там. Мисля, че им беше някъде и тук. Така.
Много опасно е това мое скачане. Та, какво иска да ви кажа? Ще има влакчета, които ще минат, нали, някакви пътеки, които ще минат. Но от моята къща ще направя слизаща пътека е тук додолу. От другата страна ще направя качваща са. Ще направя някакви постройки, нали, в смисъл не постройки, а някакви вътре като стаи, като някакви зали в самата планина. От тук ще мога се излиза, от там ще мога се излиза, от тук ще мога се излиза по вода. Ще се разширя сигурно някакви такива. Искам да пробвам да направя нещо интересно, което ще бъде примерно подземен път до другата планина и нещо е такова. Някакви супер яки идеи имам за, нали, строене. Въпросът е, че за момента не разполагам нито с инструментите. Естествено, това е главната цел. Ще правим полека-полека ферми, разни глупости, мупости, всякакви тъпни. Просто сега искам да се кача там при тия шибани кокошки, защото имат някакви... Ще мога ли да го прескоча това? О, ле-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 ле. Така. Какво искате, мацки? Ха! Те обаче ще убия. Просто нямаше как мен, сори. Така. Да си отидем до нашата си къщичка. Тук през тези шубраци. Да, тук ще приключим епизода. Как ние си слагаме айрона да се пече. Взимаме си другите пържоли. Трябва да направя още една печка, обаче аз нямам нямам камъни. Които ще трябва също да... И... Да, бе, общо взето нямам нищо. Но следващия епизод ще трябва да слезна под земята. Значи това ще е, нали, така гола за следващия епизод, което ще рече целта на следващия епизод. Пък през това време ние... нали, докато ме няма, смисъл, докато не е такова епизод, вие мога да го харесате. Извинете. Докато чакате следващия епизод, вие мога да харесате този. Ако не сте гледали първия, да изгледате първия. Защото не се знае, нали? Мога, ако не гледате това, мога да пробвате да гледате един от клиповете ми. Та така, надявам се, че епизодът ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете прозорите, коментирайте, харесате, абонирайте се, пожелавам ви лек ден и ще се видим в следващия епизод. Чао и до скоро. Вижте как се появява брадвата. Това не го знаех. Това с другите оръжия, така ли? Да, добре, инструменти, не оръжия. Чао.